Здравейте, уважаеми дами и господа! Вие сте с мен, Виржиния Добрева, и както ви бях обещала миналия път, имаме гост. В студиото с мен е Петя Синапова. Здравей, Петя! Здравейте! Как си? Много добре, тъкмо се върнах от почивка. Къде беше на почивка? На морето, в Равда. И как беше там? Ами, да ви кажа, много добре. Аз, ако искаш, после може да се върнем на темата за почивката, да разкажеш каква е атмосферата в момента на морето, как се чувстват хората, какво си забелязала. Но преди това, нека да разберем заедно с нашите зрители, коя си ти, с какво се занимаваш, къде учиш, ти си още ученичка. Да. Така, аз уча в езикова гимназия Пловдив, английската гимназия, и се занимавам в свободното си време с фитнес. Така. Слушам, много обичам да слушам музика и да гледам сериали, излизам с приятели. Да, като всеки млад човек. Да, така е. Добре, а разкажи ми за фитнеса. Много малко хора в днешно време обръщат внимание на тялото си, на здравословния начин на живот. Ти как започна да се занимаваш? Ами всичко започна преди 2 години. Много следях в социалните мрежи, Facebook и Instagram, фитнес модели, здравословен начин на хранене, и оттам се зарибих. Започнах да тренирам в едно малко фитнесче и работата прерасна в по-голямо. Започнах да тренирам в Pulse Fitness and Spa, който се намира на Централна гара. Там се запознах... Без продуктово позициониране. Добре, там се запознах с едно момче, с кое... в което се влюбих, и... Страхотно! Така, все повече и повече започнах да се зарибявам по фитнеса и вече от 2 години сериозно се занимавам. Предполагам, момчето доста допринесе. Да, така е. Добре, а вие заедно ли сте? Да, все още. Даже много... на морето бях при него. Много вдъхновяваща любовна история. А добре, фитнеса ти е хобби или начин на живот? Ами, първо започна като хобби, но вече е начин на живот. Не мога без фитнес. Гледам да тренирам поне 4-5 пъти в седмицата. Не, ми това е страхотно. Аз много рядко срещам хора, които обръщат внимание на тялото си и на здравето си. Последен въпрос за фитнеса. Правиш го, защото ти доставя удоволствие или за да си здрава? Тъй като, доколкото знам, активният фитнес може да причини доста травми. Имало да, разбира се. В началото имах, започнаха болешки, но с времето, колкото повече почнах да разбирам, вече нямам. Грижа се, вече е станал начин на живот, не само хобби. Страхотно. Добре, а сега нека да започнем по темата, която така и не обявих в началото на предаването, защото бях развълнувана да те представя. Днес ще си говорим за света, който ни заобикаля, за всичко, което ни се случва, за текущите събития, както много често се случва в нашето предаване. Но... основната цел на предаването е, както знаете, да покажем нашата гледна точка, как го виждаме ние, младите, които все още се развиваме и опознаваме света тепърва. Добре, нека да започнем с това как мина карантината при теб. Един малко по-отлежал въпрос, който се повтаря и повтаря, но според мен е, всъщност няма да казвам все още лично мнение, разкажи ми първо за карантината. Така, всичко започна март месец, мисля, че да. Беше карантината, спряха ни от училище, в началото ми се отрази доста зле, аз обичах училището и все още си го обичам да си ходя на училище, но... Ти тази година си 12-ти клас. Да. Така. Бях затворена вкъщи, чувствах се изолирана, самотна, после да не мога да излизам с КПП-тата, на почивки не може да си ходи. На фитнес не може. На фитнес беше забранено, просто вкъщи се бях побъркала. Да. Но лека по лека почнах да свиквам с този начин. Излизах до магазина, това ми беше излизането в квартала ми. Нямаше рейсове, нашите ми бяха забранили да пътувам за всеки случай, защото ме беше страх също да не заразя баба ми, тя е възрастна жена. Да, грижих ти я посещаваш редовно. Да, ходих да я купувам храна, да я нося, само до вратата, нямаше влизане. И така ми се отрази не много добре. Екстремна ситуация си доста беше. Доста беше, да. А ти тренираше ли си вкъщи? Да, вкъщи. Пусках си някакви клипчета в YouTube, да кажем. Аз собствени тренировки си имам и даже качвах, споделях във Facebook, да ме гледат хората. Ами това е... Не знам, трудно е за всички
поне беше трудно да сме под карантина. А смяташ ли, че отново ще ни върнат не, не мисля. В това положение? Не мисля, защото на хората им писнал от това нещо. Е, да, обаче и все пак се бунтуват. Да. Доста от хората се бунтуват и не мислят, че ще ни върнат. Пък и икономиката ни запада. Все пак колко вече магазини, ресторанти, вериги фалират. Добре, а не е ли по-важно здравето ни? Ами това е така, но държавата просто ще фалира. Икономиката спада. И мислиш, че ще сложат държавата на първо място? Да, предполагам, че това ще е. Пък и хората, като гледам и по улиците и вече пътувам, нали... Както ви казах, на морето бях, като гледам там, няма никаква паника, много туристи, има чужденци. Да, чужденци, пак ли руснаци? Руснаци, англичани, както си е винаги, да. Все е било. Добре, ти подхвана темата за морето. Там, тъй като бях разбрала, че има продължение на протестите и по морето, ти успя ли да попаднеш на такива? Не. Равда е малко градче, то даже е село по-скоро, нямаше. Ходих и до Несебър няколко пъти, но и там не се натъкнах на такива протести. Да. То по-скоро там даже бяха чужденци. Много българска реч не се чуваше, предимно руснаци. Да. А добре, ако беше попаднала на протести, щеше ли да се включиш? Не мисля. Защо? Не. Не съм по тази част за протести. Добре, нека да се върнем отново на толкова обсъжданата тема за коронавируса и да ми кажеш как очакваш да почнем училище тази година. Искам да кажа, то най-вероятно ще сме си... Присъствено. Да, тъй като за сега няма някакъв огромен наплив от заболели. Но въпреки това, очакваш ли нещата да са както преди карантината? Със сигурност няма да са както преди. Ще има мерки, сигурно дистанция, но, както казахме, присъствено ще е. Бях прочела дори в интернет, че може в началото да сме присъствено, после ако има някакво заболяло дете, да го изолират, но ако се увеличи заболеваемостта, да не сложат пак под карантина. Последната информация, която и аз четох, беше, че ако има заболяло дете, от класа или групата в детската градина всички деца биват поставени под карантина, плюс братя, сестри и техните семейство. Класове. Да. Което според мен е доста отново, много хора ще бъдат поставени под карантина, защото на ден има между 100 и 200 души заболели, като бройката се сменя. Оттам нататък то едно дете да е в 8-ми клас, примерно, друго в 12-ти клас, само те двете да са заболели, да имат по един брат или по една сестра и то половината училище е под карантина. Така е. Добре, а ти повече ти хареса да учим онлайн или да сме, повече обичаш да сме си присъствено? Разбира се. Защо? Ми, както ви казах, онлайн ме подтиска сама съм, пък в училище съм заобиколена от връстници, приятели, създаваме контакти и е просто по-забавно. Друго си е, пък и повече разбираш нещо, като не можеш да разбереш, питаш учителя, той ще ти обясни. Пък... А не бяха ли учителите всеотдайни, когато бяхме онлайн? Те бяха, но все пак, друго си е през монитор да се гледате, нещо стане, нямаш Wi-Fi вкъщи, компютъра ти се развали, се нещо става. И веднага те пишат избягал. Избягал час или нещо този сър, да. Ей, това е да бягаш от час, пък също време да си лежиш на дивана. Точно. Просто, не знам. Добре, всъщност ти сега си била в Равда. Първоначалният план за почивката беше в България или искаш някъде в чужбина да отидеш? Ами в чужбина планирахме с моето семейство да отидем до Италия. Само че, както знаете, Италия... Не е точно топ дестинация. Бяхме си запазили дори, но... Точно март месец, но като разбрахме какво стана и няма как просто. И не се отложи почивката. Да, разбирам. Добре, а сега нека да продължим с малко по-дълбоко първото обаждане за предаването. Здравейте! Ало, добър ден! Здравейте, господин Воденичаров, как сте? Радвам се, че ме познах. Как ни? Добре, съм прекрасни деца. Искам да ви питам, ви си тема за света, който ви заобикаля. Да. Искам да ми за малко да разсъждавате по тема, какво вие бихте искали да промените в света, който ви заобикаля в момента. Това е вашата интерпретация.
вашата ситуация, какво не ви харесва. Добре. Дайте вашия поглед. Тъкмо това щяхме да започнем да коментираме, но благодарим, че зададохте този въпрос, за да имаме опорна точка. Прекрасни си, както винаги водиш. Продължавайте. Благодаря ви. Хубав ден! Благодаря за обаждането. Ами, ето крайно време е да започнем да коментираме и може би най-важния въпрос, на който всеки трябва да може да отговори, как очакваме да се справим с ситуациите, които са създадени в момента. Изключваме факта, че коронавируса е навсякъде. Да. По табели на магазини, по болници, по... навсякъде. Във всяка уста, да. Но се случиха и толкова много катарзиси тази година. Откакто започна 2020, имаш съмнение, че ще има трета световна война. След това целият глобален срив на икономиката. Сега пък има какви ли не теории за всякакви странни събития, които ни предстоят. Също така Меси напуска Барселона, да, което беше шок. Макар да съм човек, който не разбира от футбол. И аз не разбирам, но да, Меси се пак. Да. Добре, също така правителството в България бива притискано ежедневно от протестиращи, пък протестиращите са притискани от контрпротестиращи. Ти каза, че не си човек, който би се включил в протест. Да. Добре, но въпреки това, предполагам, имаш мнение по въпросите за протестите. Да, ами от моя гледна точка протестите те са мирни, доколкото следа и гледам. Бях в началото мирен, но положението ескалира вече последните дни. Може да се случи нещо след време, но аз нямам планове да оставям в България. Искам да пътувам в чужбина, защото откакто съм се осъзнала, положението изобщо не е розово в тази държава. Мисля, че ставаме все по-зле и по-зле. И просто аз не виждам бъдеще. Но все пак ние сме млади и трябва да помогнем на тази държава. Даже съм си мислила да отида в чужбина, там да завърша, да уча и да се върна. Ако може да помогна по някакъв начин да оправим тази държава, не трябва да си забравяме родината. Тоест, мислиш, че може да има промяна в положителна посока. Да. Добре, как мислиш, че може да се случи тя? Да кажем, ти ето казваш, аз да отида да завърша в чужбина, да се върна после тук, да започна да помагам на своята собствена държава. И как очакваш да се случи това? Питам те конкретно за теб, защото ти можеш само своите действия да контролираш. Да, така е. Аз искам да уча софтуерно инженерство. Така. И да кажем, отивам в чужбина, завършвам си го, да, връщам се в България и в някаква компания. Да кажем, ще работя, ще съм се отдайна, ще дам всичко от себе си, ще насърчавам мои връстници или хора около мен да продължават и те така в същия дух, да не отиват в чужбина и да не остават там, да се връщат, защото все пак ние сме поколението, което трябва да... Ние сме най-младите, което трябва да възроди по някакъв начин тази държава. Все пак сме били много велика държава, съществуваме от 681 година. Добре, знания по история имаш, ясно. Сега искам да те питам за нещо, което спомена. Чела съм различни проучвания за хората, за младите, които отиват в чужбина. Дали за да учат, дали за да работят и да се върнат, дали за да учат и да се върнат, или за да отидат да учат и да работят там. Всъщност, 68% от 68 или 78, не съм сигурна, отиват с идеята да останат там за някакъв период от време и да се върнат. Но над половината от тези проценти отиват и остават там. Да. А сега като прибавиш към тези половината, които въпреки, че са мислили в началото да се върнат, си остават, прибавиш онези, които отиват с идеята да си останат, някакси се завръщат много малка част. Дали всъщност проблема не е, че когато отиваме и въпреки, че имаме нагласа да се върнем, просто нещо ни грабва и затова си оставяме там и виждаме само плюсовете на чуждото, просто защото е промяна. Да, как мислиш? И това е така, даже щях да го спомена. Много хора, както вие казахте, отиват там и не се връщат, защото повече им харесва обстановката, виждат какви пари изкарват, нали, сравняват с България. Но всъщност
България си е България, нашата мила родина. И аз съм си го мислила, като ти да, нали, че ще ми хареса повече и няма да искам да се върна, но тук е семейството ми, приятелите, всичко. Добре, извинявай, че те прекъснах отново. Друго спомена току-що много интересно. Ето този казус, винаги съм се чудила защо хората гледат така на него. Те казват, отиваш чужбина, изкарваш повече пари, даже и да работиш нещо без да имаш някакво образование, лиценз. Да, обаче начинът на живот там е и много по-скъп. Ти получаваш едни пари, но пък и харчиш много повече. Всъщност, ако съпоставим, нещата не излизат ли горе-долу равни? Ами, не съм живял в чужбина, не мога да ви кажа, но стандарта на живот там със сигурност е по-висок. Добре. И тогава, щом е по-висок и даваш повече, имаш повече разходи, а тук са по-малко. Квото и да си говорим, не знам, пътувала ли си в чужбина? Да. Къде си ходила? В Турция, в Гърция и в Англия. Добре, да кажем Англия, защото е най-далечната от трите изброени. В Англия направи ли ти впечатление цените спрямо българските? Да, разбира се. Не са ли много по-високи? Много, и че и в паундове, нали, да не сравняваме валутите все пак, но е доста по-скъпо, но пък и много по-високи заплати получава там. Да, именно точно това ми е идеята. Те като получават по-високи заплати, но пък имат по-големи разходи. Тоест, не е ли това един от проблемите на младото поколение, на нас, на нашите връстници, че виждаме едни пари и не си даваме сметка как всъщност тези пари не са чисти, а с плюс разходите, плюс, примерно, квартира или там на общежитие да живееш, или каквото и да ти трябва да даваш от тези пари. И накрая излиза, че дали ще си в Англия, дали ще си в България. Е, горе-долу едно и също. Да. Не, просто явно като чуем тук заплата 1500 лева, там да чуем 3000 и ни звучи еха двойно повече. Да не смятаме данъците, които трябва да плащаме, издържането ни. Да, да, много по-скъпо. Да, да, да. И явно за това, нали, в началото така ни се струва. Да, добре. Освен, че е по-скъпо, и образованието там е по-скъпо. Да. Смяташ ли, че е на по-добро ниво, защото каза, че мислиш да отидеш да учиш там? Ами, зависи от специалността. Много чужденци има в Пловдив, особено в медицинския университет. Така. Защото на тях им идва по-евтино да учат тук, но да, това, което получават, е много повече. Имам предвид, доста добре се справят. Преподавателите са добри. Да, са добри, затова толкова чужденци, според мен, идват тук точно да учат. Да, защото България не е единствената страна, в която е по-евтино образованието. Да. Нашите съседки също, обаче те избират България. Добре, а за твоята специалност да разбирам, че къде каза, че искаш? Да, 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 но в коя държава? Ми обмислям в Холандия, но още не съм много сигурна. В Холандия е там по-добро. В смисъл, по-добро ли е образованието? Ако гледам университетите, да. Да, ако не стане пък, може и в Софийския да отида. Mm-hmm. Още се колебая. Но да, ама нямаме време и двете. Така е, да. Да. А добре, как реши да е софтуерно инженерство? От малка много ме влечат технологиите просто. Но от телефониката започне, постоянно гледам, че увъркам си нещо, разглеждам. Просто ми е интересно, увлечение да се занимавам с тези работи. Ако има някакъв проблем, да кажем, компютъра ми се развали, и гледам сама да си го оправя, не да го заведа на техник или нещо да ми го оправи. Да, и се справиш. И се справям, да. Добре. И сега, в крайна сметка, ние говорим за събития, които ще се случат, може би, след почти година. А нека да поговорим малко за сега, за тук и сега, защото не знаем дали ще имаме следващ момент. Може да имаме само този, кой знае. Добре, сега, какво се случва с нас? Какво се случва с нашето поколение? Какво се случва с мнението ни по различните въпроси? Аз така ти ги стрелкам тези въпроси, без да ти дам възможност да отговориш. Да започнем от първият въпрос. Как би описала светът, в който живеем? Светът, общо казано, не само България, ми целия. Говорим за ти индивидуално, примерно, или можеш да говориш за всичките си връстници, включително и мен. Светът, който ни заобикаля, имам предвид средата, в която сме, биосферата, в която сме затворени, която ни държи тук, която е сега.
По мое мнение, аз мисля, че доста добре си живеем, да го кажа така. Какви са характеристиките, поради които го оценяваш така? За мен и за моите връстници, моите приятели, ни е доста свободно времето. Излизаме си, прекарваме си хубаво. Какво имаш предвид под свободно? Свободно време ми не сме заети с нищо. Ага. Имам предвид, нали, не с уроци, училище или някакви други ангажименти. Просто имаме свободно време да излезем, да се видим, на кафе ли ще отидем, ще се разкараме ли, помолвете ли. Това имам предвид, нали? Да, мислиш ли, че сме го ударили повече на свободи, отколкото да, свобода? Да, това е на свободи по-скоро. Да. Много сме свободни. Родителите ни задължават много, дават ни много свобода. Добре, а това плюс или минус е? И плюс, има и плюсове, има и минуси. От една страна плюсовете са, че се развиваме индивидуално, но минусите, още сме подрастващи, не сме видяли живота какъв е, колко суров може да бъде. Да, но не идва ли всичко с времето си? Така е, да, всичко с времето си, но може да направим много глупости в момента. И ако няма кой да ни спре, да ни каже не, не дей, после това може да ни повлияе много сериозно. Да кажем, някои родители не си гледат много децата. И така е, да. Не обръщат много внимание. Така. На моите години те започват с алкохол, наркотици, постоянно излизания по дискотеки и се стига до един период, в който това вече им е начина на живот. И няма да. Как да се отърват. Извинявай, че те прекъсвам. Нека да чуем кой се добре. Обажда. Здравейте. Здравейте, момичета. Здравейте. Вашия приятел Живко Зирев се обажда. Да, здравейте. Хванах се за израза на момичето, което каза преди малко, че като има свободно време, тя излиза с приятели на кафе, на разходка. Така, и след да. Това каза, че по този начин се развива индивидуално. Къде точно в ходенето на кафе става и по какъв начин става индивидуалното ви развитие? Аз като съм свободен, например, чета книги или решавам кръстословица, от която научавам нови думи, нови знания за света. А пък като ходя на кафе, не съм забелязал, ама на една йота да съм се развил индивидуално. Много ми е интересно вие как го постигате. Приятен ден. Благодаря. Давам ти възможност ти да отговориш на обаждането, след което и аз ще взема думата, за да добре. Кажа една дуплика на твоята реплика. Добре. За кафетата и излизанията. Това казах, че правя в свободното си време. Но за развиването индивидуално говорих за родителите ни, че не ни пришпорва толкова и ни дават шанс да се развием индивидуално сами. Не те да ни налагат правила и какво да правим, какви ще станем. Това имах предвид за индивидуално развиване. А иначе за кафетата и за излизанията, това е просто свободното ми време. Седнал съм си в почивка и искам да отпусна малко. Да. Това имах предвид. Ясно, разбирам. Искам да задам един въпрос, за да стане ясно на зрителите ни, защото явно сме оставили малко по-погрешно впечатление. От разговорите ни с теб, които не са само сега, искам да го подчертая, знам, че ти имаш доста интереси. И може би не стана достатъчно ясно, че ти не ходиш само на фитнес като задължение. Имаш и други отговорности и ангажименти. Може, ако искаш да ги споменеш сега в ефир, за да може зрителите ни да разберат, че не е точно така, както изглежда, както обикновено. Да. Така че ти давам думата, за да кажеш още нещо за себе си, за да може да изчистим образа ти в техните очи. Добре. Както казахме, сега ще сме 12-ти клас и аз ще кандидатствам. Трябва ми висока диплома, хубави оценки и както освен с фитнес, в момента съм записала шофьорски курсове, ходя на листовки, с това се занимавам също, на уроци по английски ходя всяка седмица. Години? По английски? Да. От една година ходя на уроци. Така. На други уроци ходила ли си? Да, по български, по математика. Ходила съм на курсове по английски всяка събота и неделя. В седми клас ходих на курсове по английски. Добре, по това вече е по-назад, но да, говорим но в гимназиалния етап. Български, математика и английски. Английски, да. И сега даже продължавам все още да си ходя. Да. Искам
Също така знам, че си ходила и на курсове по нещо свързано пак с софтуерното нещо. Да, програмиране. Миналата година ходих една година, всяка седмица по един път. Да, ами всъщност се оказва, че когато говорим за свободата, свободата на словото, понякога не оставяме достатъчно ясно разбрани на това, което искаме да кажем, да. Макар че имаме тази свобода, което може да го приложим и в живота. Обикновено хората имат свобода да правят много неща и оставят от другите едно впечатление за някакво поведение или за някакви действия, без всъщност да е точно така. Така е, да. Да, Одеве спомена нещо интересно. От обаждането на господин Желев. Той ме подсети. Ей, сега ще ти задам въпрос, само да видим кой се обажда. Здравейте! Ало? Аз пак продължавам, господин Вениселев, с диалога си с вас, тъй като знакомяте малко в материалната и консуматорската част. Ами това, какво правите, сега малко ще вкъв в духовната част. Това какво е... Аз започнах предишното предаване с водещата тази тема. За любовта, вашето отношение към вашите партньори и любовта и как изграждате вашите връзки, когато запознавате с даден човек. Нещо по-така духовно разкажете за себе си. Добре. За да се приближим ние по-близо до вашата същност. Защото си до сега говорите повече така материални. Да, съгласна съм с вас. Тази тези. Благодаря. И аз благодаря. Благодаря за обаждането и наистина още от миналия път бях обещала да довърша тази тема, макар че забравих, за което се извинявам. Любовта в заобикалящия ни свят. Всъщност, миналия път, не знам дали си гледала предаването, но стана дума точно за това, че любовта е основната движеща сила и че тя е в основата на всичко. Аз, като един човек, който обича романтични книги, много се вдъхновявам от тях за любовта, но за съжаление не съм срещнала сродната си душа, ако въобще мога да срещна 17. Но ти спомена за твоя приятел. Разкажи ни повече, по-подробно за него. Каза, че сте се запознали покрай твоето хоби. Да. Как това хоби се превърна в такава страст и любовта беше вкарана в всичкото, цялото това отношение. Както казахте, любовта движи света все пак и аз нямам точно обяснение как се случиха нещата. Просто като видях това момче и се влюбих в него, станаха нещата дори много бързо. За една седмица случаеха, даже не съм го очаквала. Но просто от едно хоби това стана, се превърна в страст и мога да кажа, че това се е превърнало в страст точно заради любовта. Да. Защото ходихме заедно на фитнес, аз умирах от желание да отида, за да го видя също, че и да потренирам малко. Съчетава две неща в едно дори. Да. Повече свободно време ми оставяше за други работи. Добре, каза, че за една седмица се е случило това. Да. Сега, питам те нещо по-лично. Но, както господин Воденичаров каза, може би това ще е начин да се докоснем повече на хората, тъй като всички хора сме изградени от много чувства, вибрации, емоции. Да. Добре, а когато го видя за първи път, усети ли пеперудите в стомаха? Може да се каже да. Може да се каже ли? Едно бъркане. Ага. И през тази една седмица как стана този взрив от чувства? Просто се видяхме, той дойде с една роза, една усмивка и всичко се случи. Колко романтично! Просто. Колко секунди му трябват на човек, за да се влюби? Само един поглед. О, милинката, ти ще се разплачеш! Не. Уважаеми дами и господа, говорейки за чувства и емоции, успяхме за първи път в нашето предаване да докоснем толкова чисто сърцето на нашата гостенка. Благодарим за обаждането. На господин Воденичаров. Да, очевидно доста я докоснахте. Ще беше аз. Добре. Защо толкова се разчувства? Заради спомени или... Заради чувствата и емоциите.
Добре, а ти вече го определиш като любов? Да. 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 Разбира се. Завиждам ти благородно. Това е прекрасно наистина. Не съм виждала нещо толкова вдъхновяващо в ефир до сега. Значи ще се запомни. Да, определено ще се запомни. Не знам, аз в момента останах без думи. За първи път ми се случва, може би зрителите са го забелязали. Чакай да се обърна към камерата да му видят. Ей, там унази камера трябва да гледаш. Добре, последно те връщам на тази тема, за да сме достатъчно обстоятелствени в отговора ни на въпроса от господин Воденичаров. Така, когато те попитах колко нужно му е време на човек да се влюби, ти каза един поглед. А колко време му е нужно да заобича? Зависи от обстоятелствата, според мен. Но не много. Просто всеки изминал момент ти се повече и повече може да се влюбиш в този човек, но може и обратното да го намразиш, да се отчуждиш от него. Просто колкото повече опознаваш един човек, ще разбереш дали го обичаш, дали можеш да го обичаш или не. Дали ще те отблъсне по някакъв начин. На теб колко време ти беше нужно да го обичаш, да го заобичаш? Постепенно се случиха нещата, но за 3 месеца успях да го заобичам. 3 месеца. Това от една страна е много малко време, от друга е толкова много. Да. Да. Някакси двойния стандарт отново се прилага и в тази от ситуация. От един поглед, пак за 3 месеца. Да. Еми, от влюбване до обич има доста градация също. Така е. Добре, а той сега къде е? Работи в Равда, в един хотел. Уху. До кога е там? До средата на септември ще се върне. Ясно. А той учи ли и с какво се занимава? Да, учи фармация в Медицинския университет в Пловдив. Вече е втора година студент, сега ще. Преди това е учил в Черпан. А те оттам или? Да, от Черпан. Ясно. Еми, това е страхотно. Наистина много се радвам за тебе. Много се радвам, че така успяват емоциите да докоснат хората и продължават да го правят, защото в предишни предавания е ставало дума, че момичетата били по-комерциални сега, не обръщали толкова внимание на материалното. И аз като една заклета романтичка, естествено, не поддържах тази теза, но ето пример. Да. Добре, а преди случвало ли ти се нещо такова? Не. Не. Доста категоричен отговор. Да. Сигурен и категоричен. Добре, и как се вписва любовта в света, който те заобикаля, в картинката, която нарисува с думи преди малко? Ако моята картинка, да кажем, оценим с 5, любовта заема 2/5 от цялата ми картинка. Супер. Ако така мога да го определя. Да, ето математическият ти ум, който ще прилагаш в софтуерното инженерство, очевидно може да се приложи и в по някакъв начин литературата, да не говорим изкуството, което оценявахме с петица най-много. Това наистина е страхотно. Аз просто се шашардисах как толкова малко думи могат да причинят толкова много емоция. До сега само съм чела за такива неща, не съм ги виждала на живо. Има време. Да, ето го времето. Да. Тук и сега. Сега отново се връщаме на темата, която е за света, който ни заобикаля, и продължаваме в един малко по-различен аспект. Нека да поговорим за това как ние, младите, сме поставени в ситуация, в която от една страна коронавируса, от друга страна последната ни учебна година. Айде, нали, ние не сме единствените представители на младото поколение, има хора, които сега завършиха, които не успяха да си отпразнуват баловете подобаващо. Има хора, които са примерно след 2-3 години ще завършат. Както твой приятел, който вече е втора година в университета, нали? Но говорим за един период от живота, в който постоянно се учим на нови и нови неща и по някакъв начин сме поставени под стрес. От другата страна,
страна правителството ни притиска с постоянни цифри, бройки за заболели и за смъртни случаи. От друга страна пък правителството трябвало да бъде свалено, ама не и протестиращите искат правителството да се сваля, контрапротестиращите искат да свалят протестиращите. И защо един пълен хаос е в момента. И света, който ни заобикаля, някакси наруши равновесието си. И сега питам аз, къде сме поставени ние в цялата тази ситуация? Как се очаква ние да реагираме на всичко това? Без никакъв опит и без знания. От една страна, ние сме като едни малки точици в света. Сами нищо не може да направим, но ако се обединим, според мен може да направим много. И какво имаш предвид под много? Ами всичко, което не ни харесва, може да го направим така, че да ни харесва. Кое не ти харесва на теб? Ами, особено за България, цялата система. Така. Образователната да започнем. Още добре. Това е, нали, което най-много мен ме интересува, защото съм още ученичка. Да. Той да не си, той след това в университет, да, пак си в образователната система. Да. Нещо, което не ми харесва е, не наблягаме толкова на българското. Някой звъни ли? Да, ако искаш да вдигнем или да се доизкажеш, както кажеш. Не, аз ще се запомня думите. Добре, да не ги забравиш. Здравейте! Здравейте! Радвам се да ви чуя. Да, искам да се включа в предаването на Вержиния Зоброва да попитам един въпрос. Да, слушаме ви. Ами, Николета Димитрова се казвам, искам да попитам и вас и вашата събеседничка в момента, какво мислите за LGBT обществото в България или така нареченото гей общество? Благодаря за въпроса. Ние сме обсъждали тази тема в предишно предаване вече, но отново ще е хубаво да се върнем. Благодаря за зададения въпрос. Мерси. Да чуваме. Така, значи първо аз ще започна с това, което досега съм защитавала в предаванията си, след това ти давам думата. Добре. Така, гей малцинствата, защото все още не биват определени като общество, тъй като не са достатъчно голяма група от хора. Аз мятам, че това е всички гей паради, които се провеждат. Те са част от много други проблеми. Сексизъм, като за начало, тъй като съм заклета феминистка, също е такъв проблем. Това също е бивано обсъждано в предаването. И започваме от там, че много хора приемат тези изяви като изява на отричане на другото. А всъщност гей малцинствата, жените, които искат да защитят правата си, те искат да покажат, че са равни на всички останали. Не може един човек да се усеща, да се себе усеща по един начин и да му бива наложено да показва, че е друг. Това е било преди няколко века. Сега вече толкова сме се развили, че не виждам причина да продължаваме да тъпчем на едно и също място. В крайна сметка, сега, никой не обича, примерно, да види двама мъже да показват любовта си на обществено място. Но това важи и за обратното. На никой не му е приятно да види, примерно, момче и момиче, как ще се изядат с извинение всеки момент на някаква пейка. Така е, да. Примерно, или в автобуса. Така че и двете неща не са окей за околните. Но в крайна сметка ние трябва да се чувстваме ние самите добре. И ако някой не се чувства окей в кожата си, защото бива притискан от обществото, попада в някакво друго малцинство, в случая от зададения въпрос в гей малцинство, и защо да не се чувства там добре? Какъв е проблема? Аз не виждам такъв. Аз съм напълно съгласна. Всеки сам избира какъв да е. Няма кой да му налага воля, какво да прави. Като не можеш да наложиш на този човек да бъде с друг, като харесва същия си пол. Ма не, остави, ти може и да не харесваш някой конкретно. Ти просто може да не се чувстваш окей, когато си поставен в ситуация да трябва да си като всички останали. Това е вик за помощ, че се чувстваш различен. Да. И не е нужно ние да потискаме тези хора. А ако спрем да ги потискаме, получава се в момента като ефекта с топката. Колкото повече обществото притиска тези малцинства, толкова повече стяга топката и в един момент тази топка изкача.
И когато тази топка изкочи, различни хора започват да демонстрират различни свои насоки за живота. Дали ще е, че харесват същия пол. Дали ще е, че се чувстват недооценени, защото са жени. Дали ще е нещо друго. Няма значение. Дали ще са с различен цвят на кожата. Няма никакво значение. Важното тук е, че ние, обществото, от хора, които се определяме като нормални, защото норма няма. В днешно време всеки е различен. Но някакси обществото ни кара да влезнем в една норма, да я поддържаме тази норма и когато ние нормалните, притискаме онези, които не се чувстват като нас, те в един момент започват да показват някакви грандиозни действия, за да може да бъдат приети. И ако ние не го правим, това няма и да се случва. Моята колежка Кристиана Запрянова беше споменала за София Прайд, който се провежда от, не знам, не забравих точно коя година, две и някоя, преди 2010-та мисля, че беше, която всъщност не си спомням точно какво искаше да докаже с тази въпросна статистика, но информацията, че от 2000-та нататък, т.е. откакто влизаме ние в 21 век, дори в България хората в държава, в която никой, малко хора сме, никой не се интересува толкова от другия, даже и тук хората се чувстват потиснати. И през 21 век успяват да започнат да наложат себе си. Което е еха, просто евала да имаш смелостта да покажеш себе си, да покажеш, че си различен, това е страхотно. И последно казвам аз и ти давам думата и ти да отговориш по-подробно. Не съм сигурна доколко нашите зрители са запознати, но вече има министър-председател, който има сключен брак еднополов с друг мъж. И какъв е проблема? Бяха наскачали тогава да го плюят как така. Е, защо не? Човек си избрал да е с същия пол, това си е негов избор. Давам ти думата. Аз съм напълно съгласна с всичко, което каза. Тези хора просто се чувстват потиснати от обществото. Ние ги потискаме. Нали, не само ние, но всички. Защото... Ай да кажем, начин, че младите сме малко по-разбрани. Малко по-да, разкрепостени от по... Аз използвах разбрани, не разкрепостени. Не разкрепостени също. Аз допълвам. Но... И аз правя... Да върши. Евала на тези хора, показват какви са всъщност и с тези паради. Те просто искат да ни докажат нещо, но по-голямата част от обществото не ги разбира. Няма. А и дали ние ще ги чуем или не? Да, защото това е друг въпрос вече. Да, нека да вдигнем. Здравейте! Искам да ви кажа много важен въпрос. За различията говорите така години, че тъй като аз съм различен човек по своята същност, различен по силата на това, че имам увреждане. И когато се движа по улиците и гледам, много хора се обръщат, гледат ма се едно играе мечка. И точно за тези различия говорите вие, че ние сме общество обладано от комплекси. Да. Не само по отношение на гелови, по отношение на хора с увреждане, по отношение на малцинства. Ние не приемаме различните хора, не ги интегрираме. Аз също се чувствам неинтегриран в част от това общество, от хора, различните хора, което показва, че не е достатъчно развито все още на цивилизационно отношение. Много важна тема обсъждате и това е много тежка тема за цялото ни общество. Благодаря. И аз ви благодаря. Благодаря много за поредното включване. Съгласна съм, че е много важна темата, защото наистина не става дума само за гейовете, за сексистите, за цветнокожите. Става дума за всички хора, които се чувстват различни и не могат да го покажат. И ние не можем да им помогнем, защото... Ние всъщност, ние можем да им помогнем. Ние сме промяната. Да, ние младите по-скоро, да. Но... Не, между другото, сега, по-възрастните хора, да кажем, моите баба и дядо. По много въпроси не се разбираме. Не сме на едно мнение. Естествено, тяхното мнение е изградено на опита, а моето мнение е изградено на това да живея в някаква фантазия, в която се надявам да попадна и някой ден наистина да живея. Но дали ще стане или не,
нито аз, нито те могат да кажат, защото те гледат от тяхната камбанария, която е изградена на техния опит и на това, което на тях се е случило. Докато аз съм друг човек и живея друг живот, в крайна сметка, всеки си е индивидуален. Но по-възрастните хора имат твърдо мнение. Ето, господин Воденичаров, например, той е представител на по-възрастното поколение. Обаче много често се случва с него да сме на едно мнение. Не само с него, с повечето зрители, които се обаждат, сме на едно мнение по различни въпроси. Не за друго, а защото те са по-широко скроени. Ето, например, те подхождат с доверие към нашето предаване и го гледат ежеседмично и се обаждат и изказват мнението си, изказват оценките си и по този начин се доверяват. Но в крайна сметка те са представители на едно такова малцинство, което са широко скроени, докато има едни други, които благодарение на техния опит и житейски събития са по-комерциални, консервативни, исках да кажа, да. Обърках се. Докато ние все още нямаме този опит да сме такива консерватори. И ние трябва да бъдем промяната. Трябва да променим света. Ако не, така ние, кой ще го променя? Да. Поколенията след нас може би, но сега сме ние наред, така да, трябва да направим нещо по въпрос. Всяко поколение е създавало промяна. Например, повечето хора, които се обаждат, са представители на комунизма. Да. Тяхното време е било по-скоро даже на социализма и на комунизма, ако трябва да сме точни. Едните са направили социализма на власт, другите правят промяна, правят комунизма на власт. След това идват следващите представители, нашите родители, които правят така, че да дойде демокрацията на власт. А сега ние трябва да направим без задкулисие, честност, да издигнем едни ценности, но и да дадем свобода на всеки. Да е какъвто иска. Да направим истинска демокрация. Да. И в основата да е любовта. Точно така. Здравейте. Ало? Да уточним понятието. Хайде. Комунизъм никога до сега в историята на човечеството не е имало в нито една държава в света. Комунизмът е теория, създадена от Карл Маркс и Фридрих Енгелс, която предсказва какво би постигнало човечеството, ако изпълни определени изисквания. България през 1989 година, когато се смени начинът на икономическо и политическо развитие в държавата, беше в етапът на развито социалистическо общество. Развитото социалистическо общество не означава комунизъм, защото съществува собственост върху средствата за производство, съществува заплащане на труда според участието на отделните граждани в този труд, има държавна собственост върху средства за производство и много други подробности, които нямам време да ви обяснявам. Сега, аз като либерал, като привърженик на свободното развитие на обществото, ви задавам един консервативен въпрос от гледна точка на консерваторите. Трябва ли в България да се разрешат еднополовите бракове? Мъж да се жени за мъж, или жена официално да сключва брак с друга жена. Ето това е консервативното, т.е. това е либералното разбиране, да. Вече го има в много европейски държави. Да. Вие какво мислите по отношение на вашата родина България? Трябва ли да се допусне това, айде ще ви го кажа направо, според мен, извращение? Веднага ще ви отговоря. Довиждане. Така, значи първо, извинявам се за грешката, второто, което е, ето, господин Желев е един истински представител на своето поколение и той винаги, когато види грешка, се обажда да поправи, но яростта, смисъл страстта, с която защитава тезата си, е страхотна, защото показва гледната му точка и колко много вярва в определени теории. Отговарям на въпроса ви веднага, после си давам шанс да го отговориш. Значи, първо, както одеве казах, според мен е проблемът с всички гей паради,
с цялата тази демонстрация, която хората искат да покажат, за да може да бъдат приети от обществото, е точно защото обществото не ги приема. Бракът е съюз, който се включва между мъж и жена, за да може поколението да се продължи, за да може да създадат деца, семейство и рода да продължава да се развива и развива и развива и така до безкрай или докато света не свърши и така нататък. След малко ще звъна, не знам кой звъни, един момент да се доизкажа, да се доизкаже и моята гостенка и започваме да вдигаме на всички обаждания. Макар, че нямаме почти никакво време, затова бързам. Така, значи, искам да кажа, че в крайна сметка, когато ние притискаме определена двойка, еднополова двойка, тя много ясно, че ще иска да бъде, да се покаже, да се докаже и то единствения начин е чрез брак. Но според мен е едни хора, които не могат да продължат рода си заедно, в смисъл могат да осиновят деца. Това е много честа практика в Америка, гей двойки да осиновяват деца. Но когато едни хора не могат да имат свое собствено дете, създадено от тях двамата или от тях двете, не мисля, че ще им е толкова наложително да сключат брак, колкото да бъдат приети от обществото. Мисля, че това е основният проблем. А в крайна сметка, ако решат да си осиновяват дете, това вече си е техен избор да уголемяват семейството си и така нататък. Просто казвам, че според мен е искането за узаконяване на гей браковете е точно защото не биват приемани в обществото. Давам ти думата на теб. Аз ще кажа нещо. Една моя учителка преди доста години беше споменала, мъж и жена са създадени за да правят поколение. Точно така и бяха думите. И аз бях тогава съгласна с нея, нали? Мъже и жената, за какво друго, освен любов и за дете, да дадат на това дете любов, грижи. Да, да. Но само сега... нямаме време за това. Добре, но сега вече мисля и по друг начин. Мъж и мъж или жена и жена, те се обичат. Те така ли иначе да си заедно, защо да не се оженят? Какъв е проблема? Според мен даже няма да има нужда да се стигне до това, ако те са приети от обществото. Да, и това е така, но друга тема е за абортите. Да, това но... вече съвсем ще се отклоним. Да. Съжалявам, не успях да вдигна на две или на три обаждания. Ако някой иска отново да се обади, моля да позвони. Все пак съм си поканила. Добре, звънят. Здравейте. Ало. Ало. Здравейте. Здравейте, господици. Как сте? Много хубаво предаване водите. Аз не иска да се обаждам, но... Бедният господин с тези негови приказки, просто му дърпат езика. Абе, вие да си чували някъде по този свят комунист и либерал? Еми... Аз не знам. Самоопределението... Аз е пълило ново. Господици, извинете, обаче всички тия неща, които сега се стават в нашата държава, целият хаос, всички тия идиотки са плът на комунизма. На мисленето на такива, като господина, който се обади преди малко. Няма да говоря повече. А аз ще посъветвам така един човешки съвет. Слушайте хора като господин Воденичаров. Това е мисленето на човека. Това е човещината. Това е отношението към различния. Това е сега модерното. А такива като той, де се обади, той господин, чуете такъв, търсете първата врата в ляво или в дясно. Или като вървите не се обръщате. Да имате мир на главата си. Благодарим за включването. Благодаря, че се обадихте. Аз смятам, че различните мнения обогатяват. В крайна сметка всеки, както деве споменахме, си гледа от собствената камбанария. Господин Воденичаров е видял много, господин Желев също. Останалите, които се обаждат, са видяли каквото им се е случило на тях. И всеки има различна гледна точка. Аз се радвам на всички обаждания и много благодаря за тях. Тъй като нямаме почти никакво време, най-много още едно обаждане ще приемем, а през това време може да се доизкажеш, защото беше леко прекъсната. Бях стигнала до, абортите, които са, нали, да, много по и голяма тема и по-различна. Да, доста голяма тема. Също толкова много жени правят аборти в днешно време.
Дори мисля, че имаше, има и доста протести, или имаше доста протести за абортите. Но да бъдат спрени. Да, но това е същото за тези хора, за геовете, да кажем, или за жена с жена брак. Те също нямат деца. Те също са гей. Двойка. Да, те, но все пак и за геовете, общо казано тогава. Те също няма да имат деца, но тези жени, които имат деца, те пак ги махат, пак правят аборти. Или пак ги дават осиновяване. За, да, осиновяване. Тоест, и това трябва да е доста голяма тема засегната. Да, може някой следващ път да я обсъждаме, даже може пак да те поканя в предаването. За съжаление, не за съжаление, всъщност за радост, следващите две теми са измислени. Другата седмица отново ще имаме гост. Ще говорим с един млад господин на нашите години. Вече моята колежка ще се завърне и ще си водим двете предаването, като... Този млад господин има доста изявена гледна точка по различни въпроси, политически, социални и в общи линии всички въпроси, които могат да бъдат зададени. Нямаме никакво време, така че ви благодаря, че бяхте отново с мен. Аз съм Виржиния Добрева и предавах на живо за Пловдивската телевизия. И хубав уикенд ви пожелавам!